хора, мъже, жени, умрели, деца и роднини, починали близки. Днеска ще играем на Монструм, живи и здрави. Така, сега съм на втори рън. Проблема е... така се снима. Проблема е, че не мога да превърта играта. Единия път само един фар щях да взема и ще ви избягам свободницата. Идол съм на Ноутенк. Виждате ми лак. Абонирайте се и така нататък. Вижте, стартираме с кенефче. По-отблизо се снима. Между другото. Добре. И май имаме лилава гигантериуска. Знаете ли коя е лилавата глава? Най-противното чудовище в цялата игра и най-трудното. Гигантериус е най-труден. Не го ли знаете? Тук мислех, че има бушон, но явно здравата съм се объркала. Вижте врата, точно до тази врата. Бати съвпадението, нали? Да. Никога не съм била тук. Няма явно и да бъда. Вижте тиксото. Това тиксто се лепат лайната на камерите. Ако намерим таймера за яйца, стискайте ми палци. Или нещо себе подобно. Дайте тук да си отворим единичка за всеки случай, ако нещо се случи. Стискайте ми палци просто, защото... Май не сме сами. Скоро. Честно ли да ти кажа? Да. Еми, не знам. Майче сме шли лавата. За жалост. Имаме горивна помпа за самолет. Това няма да го взимаме. Защото няма да бягаме с самолета. Обаче ще се скрием тук. Защото явно не сме сами. И сега аз малко ще поснимам, защото явно е по-хубаво. Трябва да си направим камера. Утре Рая Митрева, аз ще кача такъв стрим с видео. Ето, това е за част на компютъра ни. Значи, стискайте им палци, не сме срещу лилавата глава, защото, как го кажа, това е най-трудното чудовище в играта и много трудно може да се превърти играта с него. Най-лесно е с Гебел медузата. И ни давайте съвети. Да, защото ние не сме много добри в тази игра. Трябва да ни помогнете да станем такива. Ето е моята камерка. На компютъра си прикачих телефони на моя брат, който не е много готин. Абе, кой е Акъл? Аз. В момента снимаме клипи и не говорим за война. Искате да ми кажа какво се говори с председател? Добре, почваме семейни скандали първа част. Не, рано, не, моля,